Уважаеми сънародници, миналата седмица с голяма изненада научих, че според министър-председателя Румен Радев олигархията била изхвърлена от властта. Аз имам един въпрос, който искам да задам на министър-председателя и предполагам, че и вие бихте се присъединили към мен в задаването на този въпрос, защото той касае всеки един от нас. Господин министър-председател, олигархията не е просто едно съществително. Олигархията има много имена. Искам да ми отговорите, господин министър-председател. Кой точно олигарх елиминирахте от властта? Дайте ми име. Давам ви пример. Елиминирахте ли примерно Цоло Вутов от властта? Елиминирахте ли примерно Георги Гергов от властта? Ето, давам ви просто един хипотетичен пример. Отговорете, ако е възможно, дали, разбира се, чрез ваши политически действия, дали чрез нещо друго. Ето, като говорим, примерно, може да задаваме и други въпроси. Елиминирахте ли Бойко Борисов и Делян Пеевски от властта? Или напротив, оставяте техните хора в управлението, вземате ги в вашите министерски позиции, вземате ги като съветници, вземате ги като членове на вашата партия, които вече се изграждат по места, вашите структури и така нататък и така нататък. Отговорът, между другото, не е нужно да бъде даван от вас, господин министър-председател. Той се дава всеки ден от вашите представители по места, дава се от политиките, които вие показвате пред българския народ. Към настоящия момент отговорът на този въпрос е не. Вие, господин Румен Радев, вие просто сменихте опаковката на олигархията и я прехвърлихте от съдържанието от едната опаковка в другата. Вътре всичко се остава също обаче. И това го вижда всеки един от българските граждани. Така че приказки от сорта на 1001 нощ, как сте ликвидирали олигархията и сте я заличили от властта, тези неща не на нас, българите. Може да презирате българския народ, може да го смятате за глупав, може да имате изключително лошо отношение за нас, българите. Но в крайна сметка далеч не всички вярваме на това, което вие говорите. Много скоро ще се покаже ясно и категорично, и то на идващите президентски избори, че българският народ вече е снел доверието си от вас, господин министър-председател. Така както го сне от всички други, които преди вас също говориха едно, а накрая направиха съвсем различно, лъжейки и мамейки своите доверчиви избиратели.